преминавам в следващия момент, е доказани, който е удоволствието някакви мерки да поглеждам в нашия център, което на мен дава една изключително възможност да може да се комуникирам много с него, да консултирам моите пациенти и целите. Искам да кажа, че това е много ценно, да има някаква връзка между физиотерапевт и лекар и лекар. Това нещо се изгражда с времето и е много ценно. За мен този човек е като принципиален. Питам нещо, той ми казва статистически 5%, 10%, тук има шанс, много добре познаваш литературата на сега на научно това. И също така знам, че ако изпратя ръце на него, и той не е за ръце, няма да бъде. Ами да се представя, да се представя. Обикновено за такова срещане, добре, моята тема днес е за спинална стеноза. Като тук съм забрал да добавя, че ще говоря за стеноза в глобалния тема. Какво означава стеноза? На времето, когато колегите се опитват да поставят диагноза за стеноза, са правили миелографии. Това е пределята на микрофите резонанси. И когато погледнем миелография, не се види движението на ликвора, това се обозначава като стеноза. Сега бих искал да направя кратка презентация за анатомията. Разбира се, всички сте запознати много добре. Това е малко ревю. Спиналният канал се състои основно от централен канал, латерален рецептор и интервертебрален форан. Много е важно от нашата неврофизиологична гледна точка, чисто концептуална гледна точка, когато правим декомпресия, да знаем кой трябва да се декомпресира. Фораната, рецептор, централният канал, така че тези неща са много важни. Централният канал, той е отпред ограничен от задния надлъжен лигамент, отзадият лигамент отслабва, ламините и процесът. Това е супер. Латералният рецептор също е много важна като концепция. Ще видим, когато има стеноз на централния канал и на стеноза на латералния рецептор. Като това ограничен между процесът, това е супер в заден план, медиално-вертикалния сак, т.е. латералното петикуло и отпред от латералната част на предишна. Това е важна концепция. И форамена, всички знаем какво минава в него, височината на 20-30 мм. С времето се намалява височината преди процес. А широчината е между 8-10 мм. И тук се назовава част от факторите, които водят до спинална стеноза. На първо място това е тесния спинален канал. Той може да бъде в открито състояние, като това се получава в резултат на хипертрофия на концептните стави. С възрастта много често се получава това нещо. На трето място това е абнормалитет на лигаментната фаза. Най-често се получава хипертрофия. По-рядко е осификация. Осификацията е по-често срещана в цервикалния отдел и нещо друго, което е важно като концепция, т.е. гъването, което се получава поради загуба от височината на диска. Много често тези пациенти, които се наблюдат на медите, имат шопинг карт сайни, т.е. примерно влизат да пускат някъде в магазина, навеждат се под количката и чувстват облегчение. Това е защото този гънатия лигаментен флавон при навеждане, съответно се разширява вътре канала и това опуска нервните елементи вътре на този механизъм да идва този симптом. Нещо друго, което е много важно, това е променя на дисковото пространство, бължинг, херниране, дали се образува остеопатия, колапс. Съответно, на първо място това е нова алиенацията на вертебралните тела, това е спондилолистезата, на шесто място са радиални кисти, епидуралната помагора и на седмо място това са различни заболявания, като хонтоплазия, това е пречуждетата, пейджер и анкилозиращ спондилит. Това е картинка с нормална анатомия в ляво и в дясно. Това е пациент с спинална стеноза. Всички виждат как има хипертрофия на фасетната става. Това е пламена тук, латералната тук е разположен. Хипертрофията на лигаментното фало по този начин изглежда нормално. Тук
концепция, първо, когато има L4, L5 дискова херния, по принцип симптоматиката е до L5 коренче. А когато има фораминална стеноза, е до форамена, симптоматиката от L4 коренче. Затова, примерно, ако пациентите на L5 есенна стеноза в форамена, симптоматиката е L5 корен, т.е. наблюдава като на дискова херния L4 L5. Това е много важна концепция, на пациента му предстои операция, да се знае кой трябва да се оперира. Защото много често на резонанса и на скенера се виждат безсимптомни генеративни промени. Координарни още на съм включил тук, ето по този начин влиза латералния рецептор, порамена, екстрафораминалното пространство, левите елементи, корена. Още на съм включил тук, за да видите представа. Порамена, нормално как се гледа. Дължи, хипертрофия регулентно форминална стеноза. На магнитен резонанс, как се вижда форминалната стеноза. Това е нормална снимка, а долу L4 се вижда от порамена как се вижда стеноза. Ето го корена, това е нормалната новина. Ето го компенсиране L4, L5 от L4 пространство, L4 корена. Как се вижда рецесионалната стеноза? Нормално така изглежда ето по този начин. Стенозата ето по този начин. Това е много важно, защото когато се прави декомпресия, съответно рецесто трябва да се декомпресира задължително. Как се поставя диагнозата? Рентген да се прави, скенер да се прави, резонанс да се прави. Разбира се, прави се задължително резонанс. Задължително. Без резонанс няма как да определим този пациент, ако има нужда от операция, ако има трябва да бъде декомпресиран. Тоест, само с скенера не става. Трябва да има задължително резонанс. Това е една класификация. Тук се вижда как изглежда нормално. Това е централният канал, коранът, левите корени, пациентите стават прешена. Тук се вижда как изглежда лекар стеноза. Не е задължително, много често виждам такива пациенти, които са абсолютно безсимптомни, нямат нужда от специфично оперативно лечение, от консервативно лечение. Много често това са безсимптомни пациенти, нищо не се прави чрез живота. Виждал съм такива пациенти с такава стеноза, които нямат абсолютно никаква симптоматика. Виждал съм и такива пациенти с тежка стеноза, които също нямат никаква симптоматика. Затова е много важно да бъде прегледан пациент и да бъде изслушан пациент. Това е един пациент, който аз съм го оперирал. Няма постоперативен резонанс, но тук се вижда много добре справяната кожна лотоза и тук се вижда как има хипертрофия на пациента. Това беше опозицирал цялото и този пациент предоперативно имаше неврогенна компликация на 10 метра, т.е. беше около 60 годишен, движи се 10 метра, спира да се почива. Той имаше много влушено качество на живота. Просто преоперативно имаше изтъпване на краката и постоперативно след няколко месеца идва и опитваме как се да ми отговаря. Доктор, добре, само продължава да ми изтъпват краката. А неврогенната компликация от 10 метра беше се увеличило на 500 метра. Много често пациентите, когато ги оперираме с това състояние, те имат различни очаквания в постоперативния период. Затова е много важно предоперативно да се каже на пациента какво да очаква от операцията. Не може ли човек, който години наред има изтърпване или има някаква пареза и колко да се 4-5 години операция да очаква да се върне в предишното състояние и преди 20 години. Няма как да стане. Така изглежда на скенера стенозата тук с осифицирали геометрофон и хипертрофията на пациентите стави. Друга важна концепция, която е много важно да бъде споделена, това е тандемната стеноза. Какво е тандемна стеноза? Когато един пациент има и цервикална стеноза, поясна, глобална стеноза. За сравнение, това е една пациентка, която беше от 45 годишна и в продължение на 6 или 7 месеца тя е била лекувана с озонотерапия. Тази пациентка
тази година се движеше нормално, имаше нормален живот, ходеше си на работа, но след 6 месеца вече е на количка. За съжаление, при мен има количка и за съжаление направих и компресия от cervical модел в поясен модел и за съжаление няма проблеми в симптоматика. Защото много късно си бяхме 6 или 7 месеца. Това са част от резултата при отделна работа. Много е важно пациента да бъде прегледан. Много е важно да се прави образна диагностика. Няма как да се правят такива процедури още повече при пациенти, които изпитват прогресиращи неврологични дефицити. Това са млади хора, учители и години. Възможно е да има находка за спиналната нервна резонанса, а пациента да е безсимптомен. Както казах, да. Около 1/3 от пациентите с стеноза, тя почва да срещна между 50 и 70 годишна възраст, имат безсимптомна находка за стеноза. Много често пациентите, когато се получат разчитане на резонансови скимери, спадат в депресия и после почват едни такива психоманипулации, идват, оплакват се, видели с стеноза, но те си мислят, че ще се мобилизират, ако попаднат по някой могат да чуят нещо такова. Но истината е така, че една-трета с стеноза нямат нужда от лечение, нямат никаква симптоматика. Това е една част от етиологична класификация, може да бъде конгенитална и придобита. Ахондроплазията казахме при джуджетата. Те имат много къси педикули и при тях е много характерна картинката на скенера и на резонанса. Може да се раздели също така на придобита, дегенеративна, спондилолистеза, ятрогенна след фузия, т.е. adjacent level disease, посттравматична, пейджет и дифузна идиопатична скелетна хиперостоза. Казахме тук за класификацията в зависимост от локацията, централна, латерална и фораминална. Когато има централна стеноза, пациентът има неврогенно клаудикацио. При латерална стеноза, т.е. рецесуса, симптоматиката е радикулерна, коренчева болка. Може да има и пареза. И фораминална стеноза, коренчева болка, това е характерно при тези пациенти. Честота в зависимост от нивото, къде се среща най-често, L4, L5, който се следва от L3, L4, L2, L3 и L5, S1. Тоест това е най-често срещаното място с стеноза. Друга важна концепция, която трябва да се сподели от гледна точка на спиналната хирургия, това е концепцията за двигателния сегмент, spinal motion сегмент, от биомеханична гледна точка. От какво се състои motion сегмента? От прешлените, ендплейтовете, диска и фасетните стави. Кои са подвижните сегменти? Диска и двете фасетни стави, т.е. има 3 подвижни сегмента. Това е описан от Киркалди и Уилис през 1970 година, дегенеративната каскада. Състои се от 3 стадия. Първият е дисфункционален, втория стадий на нестабилност и третия стадий на стабилизация. Всъщност, първия стадий на дисфункция, тук се образуват и дисковите хернии. Тоест можем да кажем, че дисковите хернии са предшественик или ранния стадий на спиналната стеноза. Но дисковите хернии са характерни за младите пациенти, докато стенозата е характерна за пациенти след 50 годишна възраст. Във втория стадий имаме стадий на нестабилност. И в резултат на тази нестабилност се образуват различни феномени, като стесняване на дискалното пространство, листеза може да се образува сублуксация, капсуларно разхлабване, това се вижда на резонанса много добре. И третия стадий, това е на стабилизация. В този стадий се образуват хипертрофията на фасетките и на ламините, на лигаментум флавум и остеофитите. Всъщност остеофитите са опит на тялото да стабилизира един нестабилен сегмент. Заради това се образуват остеофитите. Симптоматика. Какви симптоми може да има един пациент с ломбална спинална стеноза? Болка в кръка, болка в кръста и неврогенно клаудикацио. Най-важният симптом това е неврогенното клаудикацио. Не се оперира един пациент, който има само болка в кръста. Задължително трябва да има неврогенно клаудикацио. Какво означава клаудикацио?
всички знаете, ще направя едно кратко припомняне. Възниква в резултат на компресивната исхемия на нервните корени, за разлика от васкуларното каудикацио. В диференциален диагностичен план на първо място влиза интермитентното каудикацио, което се получава в резултат на исхемия на мускулите. Нали, в единия случай имаме исхемия на нервните корени, в другия случай имаме исхемия на мускулите. Трябва да се разграничат тези двете неща. 60% чувствителност, но висока специфичност. Има неврогенното каудикацио. Някои пациенти имат усещане за болка, други за парестезия, трети усещат слабост в долните крайници при движение. А някои пациенти имат крампи. По принцип крампите са по-характерни за васкуларното каудикацио. Много типичният пациент, който е за операция с спинална стеноза, идва и казва: докторе, болят ме краката, ходя до магазина, налагаме се да почивам 3-4 пъти, не мога да си върша ежедневните дейности. Това са типичните думи на пациент с неврогенно каудикацио. Какви са индикациите за оперативно лечение? На първо място това е неврогенното каудикацио, разбира се. В 95% от случаите ние правим операция заради каудикацио. Като тази индикация е относителна, т.е. субективна. Абсолютна индикация за операция, това е синдром на Калда-Еквина, рядко състояние, под 1%. Каква е целта на операцията? Целта е пациента да има по-добра двигателна активност, той да има по-добро качество на живот. Защото един пациент, който се движи най-много по 10-20 метра на ден и този пациент, ако не му бъде подобрена двигателната активност, той има по-висок риск за депресия, за остеопороза, за сърдечно-съдови нарушения, за тромбоза, като това нарушава значително качеството на живот на тези пациенти, които са в гериатричната възраст. Какви са оперативните техники? На първо място това е декомпресия самостоятелна или декомпресия и фузия, т.е. поставяне на импланти. Ако правим декомпресия, едното, което може да направим, е открита ламинектомия, другото е да се използват минимално инвазивни техники. Ако се прави декомпресия и фузия, единият метод е да се направи само педикулна фиксация, на второ място това е да се направи междупрешна фузия, т.е. да се постави кейдж или това, което сте чували често, изкуствен диск, interbody fusion, и на трето място фузия, постеролатерална. Т.е. когато се направи декомпресия, постеролатерално около ставичките и около процес трансверс да се постави автоложна костна тъкан, т.е. костната тъкан, която сме изрязали, да я поставиме около процеси трансверзи, фасетните стави и парс интерартикуларис. Така изглежда ламинектомията. По този начин. На живо така изглежда една операция с ламинектомия. Тук, за да се ориентирате, това е краниално, каудално, кожа, текалния сак. Тук се вижда един педикулен винт. Така че тук има една широка, голяма, хубава декомпресия. Ламинотомия. Това са по-минимално инвазивните. По-често вече се правят такива методи за декомпресия, защото са по-минимално инвазивни. Съхранява се процеси спинози, лигаментум интерспинозум и лигаментум супраспинозум, които са много важни за запазване на стабилността в този сегмент, за да няма постоперативна нестабилност. Като се правят унилатерални или билатерални ламинофораминотомии, в зависимост от симптоматичните нива. Като целта е тук да се запази максимално фасетната става, за да няма после ятрогенна нестабилност, разбира се. Така изглежда на рентгенография пациент с ламинофораминотомия. Кога трябва да се прави фузия, т.е. кога трябва да се поставят импланти? Ако създаваме ятрогенна нестабилност, т.е. ако има широка резекция, ако са изрязани лигаментум супраспинозум, интерспинозум, процес спинози, ако има екстензивна фасетна резекция, тогава трябва да се поставят и педикулни винтове и трябва да се постави или междупрешленен кейдж, или да се направи постеролатерална фузия.
защото прекаленото голяма фасетна резекция казахме, че води до нестабилност. Или ако има ламинектомия на 3 нива, т.е. може да се направи на 1 или на 2 нива ламинектомия, тогава има по-малък риск за нестабилност, може и да не се сложат тогава импланти. Другия път, когато се поставя импланти, това е дегенеративна листеза, която има с болка в кръста. Като уточнявам, много е важно тази дегенеративна листеза да бъде симптоматична, защото в 80-90% от случаите дегенеративните листези са безсимптомни, нищо не се прави, няма нужда да се прави някакво специфично консервативно лечение или оперативно лечение. Много често в практиката се виждам листези, които са абсолютно безсимптомни. Виждал съм дори по Майердин грейд втора степен и трета степен безсимптомни листези. Дегенеративна сколиоза, като това е по-често срещано при възрастни пациенти, дегенеративна поясна сколиоза и трябва да имат и болка в кръста. Нещо друго, което искам да кажа, че дегенеративната листеза, как се определя дали е стабилна или нестабилна. Трябва да се направи функционална рентгенография, спондилография и ако има над 3 мм транслация, т.е. ако има подвижност над 3 мм, тогава се смята, че в този сегмент има нестабилност. И другото състояние, това е когато има flat back синдром, т.е. изправена поясна лордоза или загуба на лордозата. Образува се кифоза. Друга концепция, която е много важно да бъде спомената, тя е за първи път спомената в литературата през 2001 година от Кенет. Това е за комплексната ломбална спинална стеноза. Кога спиналната стеноза е комплексна? Ако има съпътстващо състояние към стенозата. Когато има предишна оперативна интервенция в поясния отдел, постоперативна стеноза на съседното ниво, т.е. adjacent level disease, радиологична нестабилност, т.е. на образната диагностика, трябва с рентгенография да бъде доказано, дегенеративна листеза, сколиоза, ъгъла на коп трябва да бъде над 20 градуса или дегенеративна кифоза и flat back синдром. Това е едно важно проучване, което е публикувано в New England Journal of Medicine през 2008 година от Лайнштайн. Той е ортопедичен спинален хирург. И какво са установили колегите? Че оперативното лечение има по-добри резултати от консервативното лечение. Разбира се, когато е симптоматична спиналната стеноза. И рискът за рецидив в постоперативния период е 1,3%, но това е само в първата година. Има други проучвания, които показват, че когато се проследи един пациент за около 10 години, този процент стига до 30%. Едно друго интересно проучване от 2017 година, което включва 5 проучвания и те сравняват консервативното и оперативно лечение. Общо има 643 пациента. Средно проследяване на пациентите между 6 седмици и 10 години. Какво казва това проучване? Няма финална препоръка за превъзходството на оперативно или неоперативно лечение. Не могат да дадат ясна дефиниция. Но те са установили, че страничните ефекти при оперативно лечение са от 10 до 24%. Като това зависи, разбира се, от преморбидното състояние на пациентите и зависи дали има поставени импланти. Консервативното лечение не носи рискове от странични ефекти, за разлика от оперативното лечение. Необходими са по-качествени анализи и проучвания. Тоест, те са установили, че литературата все още няма ясни и категорични доказателства относно какво трябва да бъде нашето поведение. Едно друго проучване от 2016 година, като тук са включени 274 консервативно лекувани пациента. Средната проследяемост е 3 години. Какво са установили колегите? 30% субективна редукция на симптомите. Тоест, това са всичките симптоматични пациенти. Ако нищо не правим при тях, 1/3 се самоизлекуват. Това е хубава новина. Тоест, не всеки симптоматичен пациент има нужда от оперативно лечение. 1/3 се самооправят, самоизлекуват се. 70% от симптомите са останали без промяна. Увеличение или някои са
някои симптоми са се увеличили, а при други са преминали на оперативно лечение. Друга интересна публикация от Световната федерация по неврохирургия, гръбначния комитет, относно естествения ход Natural History of Disease на спиналната стеноза. Около 30% от пациентите с ломбална спинална стеноза се влошават, но при 30% от пациентите се наблюдава подобрение. Предполагаеми фактори за влошаване на пациента, наличието на радикулярна симптоматика и ниска кръстна болка. Някои пациенти имат само неврогенно клаудикацио, други имат и клаудикацио и радикулярна симптоматика. Трябва да бъдат разграничени тези неща. Дегенеративна спондилолистеза или сколиоза. И продължителност на симптоматиката над 1 година. Тоест, колегите от Световната федерация по неврохирургия казват, че 1/3 от пациентите има наблюдение без операция. Какви са доказателствата за инструментация и какво трябва да правим? Само декомпресия или декомпресия и стабилизация? Мисля, че това ще ви бъде интересно. Това е един метаанализ от 2015 година, който казва, че ефективността на оперативните интервенции при ломбална спинална стеноза е неясна. Декомпресия и фузия не е по-ефективна от самостоятелната декомпресия. Тоест този метаанализ казва, че не е задължително при всички пациенти да се поставят импланти. И поставянето на интерспинозни импланти води по-често до реоперация в сравнение с самостоятелната костна декомпресия. Виждал съм 2 или 3 пациенти с такива интерспинозни импланти. Не са имали никакво подобрение, не знам защо са ги слагали тези неща, но няма как един пациент, който има сериозна стеноза, показах ви снимки, да има подобрение след поставяне на интерспинозен имплант. Трябва да има декомпресия. Друго проучване през 2016 година на Епштайн, което проследява 336 пациента. И тук е установено, че при гериатрични пациенти обикновената рентгенография може да покаже наличието на листеза. Но това не означава, че тези нива са нестабилни. Както казах, между 80 и 90% от пациентите могат да имат стабилна листеза. Нали, не е задължително, ако се видят изместени прешлени, това нещо да бъде интервенирано по някакъв начин. И тези нива при тези нива може да настъпила фузия, т.е. там да е сраснал. И ако е така, не е необходима инструментация. Т.е. няма нужда да му се казва на пациента, ако не се оперираш, ще се спускаш по малка нужда или ще се парализираш. Не трябва да се прави тези неща. Инструменталната фузия, извършена на тази възраст в 80% от случаите, има нужда от реоперация при проследяване до 5 години. Тоест, на пациент с спинална стеноза, прави му се декомпресия, поставят се импланти, 80% от случаите имат нужда от реоперация. Втора операция, може да се наложи и трета операция. Може и 4-та операция. Виждал съм и с по 5-6 операции пациенти. Така, това е при 5 годишна проследяемост. Дори да има нестабилност, при възрастни пациенти рядко се налага извършването на инструментация. Казахме го това нещо. Фузия без инструментация на 1-2 нива има по-добри резултати в сравнение с инструменталната фузия. Тоест постеролатерално да се поставят автоложните кости. Едно друго проучване от 2016 година в New England Journal of Medicine, престижно списание, рандомизирано, контролирано проучване, като тук има Level of Evidence 1, т.е. това има висока доказателствена стойност. При пациенти с ломбална спинална стеноза и дегенеративна спондилолистеза, декомпресията и фузията не водят до по-добри клинични резултати от самостоятелната декомпресия. Т.е. може да се прави и декомпресия само. Не е задължително да се поставят импланти. При 2-годишна и 5-годишна проследяемост. Това е една от най-цитираните публикации. Тук съм споменал част от усложненията, които могат да се случат при оперативно лечение, инфекция, повърхностна спондилодисцит, увеличаване на моторния дефицит, инцидентна доротомия 10%. Този процент зависи от
честността на оператора, когато пише оперативния протокол, и от опита на хирурга. Фистула, псевдоменингоцеле, рецидивна стеноза казахме 1% при едногодишна проследяемост и до 30% при 10 годишна проследяемост. По-редките усложнения са постоперативна нестабилност, ако няма фузия, т.е. ако няма поставени импланти, ятрогенна увреда на нервните структури, висцерални увреждания, арахноидит, компликации свързани с позицията на болния, могат да бъдат различни. В учебниците е описано слепота, периферна нервна, пише в литературата. И ако има поставени импланти, компликации свързани с имплантите. Може да има псевдоартроза, може да излязат имплантите, могат да се счупят имплантите, на различни неща могат да се случат. Коментар. Консервативното лечение при ломбална спинална стеноза е опция за значителна част от пациентите. Казахме, че 1/3 от симптоматичните пациенти се повлияват от консервативно лечение. Те се самоизлекуват от симптоматичните пациенти. Оперативното лечение на ломбалната спинална стеноза е декомпресия. Т.е. оперативно лечение. Трябва да се декомпресира стенотичния участък. Индикацията за оперативно лечение при ломбална спинална стеноза в над 90% от случаите е субективна. Т.е. относителна индикация. Това е клаудикациото. И се извършва за подобряване на качеството на живот. Това е целта. Унилатералният достъп и билатералната декомпресия е най-предпочитаният оперативен метод. Разбира се, за да се получи това нещо, трябва да има добре оборудвана операционна зала, трябва да има микроскоп, всичко това струва инвестиция за милиони. И не навсякъде го има това нещо. Фузията е препоръчителна при пациенти с спондилолистеза и нестабилност. Т.е. трябва да имат нестабилна листеза. Индикацията трябва да се обсъди с пациента. Много е важно пациента да вземе информирано решение. Да му бъде обяснено предоперативно какво може да се подобри с операцията, какви рискове носи операцията. Много е важно информираното решение на пациента. При дегенеративна спондилолистеза е възможно да се извърши само декомпресия без инструментация. При комплексната ломбална стеноза е по-трудно вземането на решение за лечение. Тоест, казахме, това са пациенти с дегенеративна сколиоза или пък с листеза. Много трудно се преценява какво да се направи при тези пациенти, защото те имат придружаващи заболявания. Често тези пациенти са стентирани и с остеопороза и имат по-висок риск от implant failure, т.е. имплантите да излязат. Нали, те пият разреждащи лекарства за кръвта, така че трудно се взема решение. Не е лесно. И тези неща трябва да се обсъдят и с близките също така на пациентите. Тоест не само пациентите на 70-80 годишна възраст не възприемат толкова добре информацията, колкото техните близки. Така че обсъждането трябва да стане с техните деца задължително, трябва да е голяма аудитория, да няма после недоволни. Какви са индикациите за фузия? Казахме нестабилност, фасетна дегенерация, като това не са категорични индикации. Най-добре е да се прави къса инструментация, short сегмент, т.е. ако може 4 винта, моносегмент, да не се слагат повече винтове. Ако пациентът има спинална стеноза на резонанса на 4 нива, трябва да се определи симптоматичното ниво. Т.е. може не всичките нива да бъдат симптоматични и да бъде атакувано само симптоматичното ниво. Няма нужда на този пациент да му се сложат 8 или 10 или 12 педикулни винта, защото после има риск от усложнения. Нали, голям разрез, дълго оперативно време, голяма загуба на кръв, постоперативни усложнения, тромбози, инфекции, така че много е важно да се спазва това правило. Къса инструментация, ако има индикация за фузия. Оперативното лечение с инструментация има около 25% риск от усложнение. Т.е. всеки 4-ти пациент. Няма ясна корелация между образната диагностика и симптоматиката. Много пъти съм го казвал, има много често безсимптомни стенози. Трябва да се определи дали тази стеноза е симптоматична.
И пациентите не трябва да вземат сами решение на базата на разчитанията. Те не могат да преценят тези неща. Нямат необходимите знания. Решението за лечение трябва да се базира основно върху симптоматиката, а не толкова върху образната диагностика. Тук съм написал част от често задаваните въпроси на колеги относно спиналната стеноза. Как можем да бъдем сигурни дали симптоматиката се дължи на стеноза или друго състояние? В диференциално-диагностичен план влизат на първо място, това е полиневропатията. Виждал съм често пациенти, които имат диабет или пък са алкохолици, имат стеноза на резонанса, но симптомите им се дължат на сериозна полиневропатия. Тоест тези пациенти имат нужда от електромиография при някой добър невролог, който прави качествен анализ. Само с резонанс, само резонансът не е достатъчен при тези пациенти. И решението съответно не може да стане веднага на момента. Тоест трябва да се прави резонанс, ЕМГ, да се чака, да се прецени. Няма нужда да се бърза с операция. Така иначе, често тези пациенти, те имат месеци, години наред симптоми, няма какво да спечелят за 1 или 2 седмици по-бързо извършена оперативна интервенция. Васкуларното клаудикацио казахме, тук страдат мускулите, лесно се разграничава, не е трудно, тези пациенти имат трофични промени по крайниците, пулсът е отслабен, едно пипане е достатъчно на краката, студени крайници и ако се съмняваме, консулт с съдов хирург и скенер ангиография на долни крайници. Сакроилиачна болка. Много ми харесва тази концепция, защото може би половината пациенти, които идват при мене, може би и при вас, те имат сакроилиачна болка. Не е в резултат на стенозата. Трябва да се разграничи това състояние. Много лесно става в сакроилиачната област инжекция лидокаин 2 мл. След 10 минути, ако пациента няма симптоми, тази диагностична тест инжекция е положителна. Много лесно се поставя тази диагноза. Цервикална дегенеративна миопатия. Споделих за концепцията за тандемна стеноза. Може би около 8 до 10% от пациентите с лумбална спинална стеноза имат тандемна патология и в цервикалния отдел. Как става разграничаването? Неврологичен статус. Много лесно става. Пациентите имат оживени рефлексии, бабински, Хофман позитивни, имат много типична симптоматика. Може да имат и атаксия. Задължително, ако се съмнявате, пациента на резонанс на поясния отдел и на шията едновременно. Тоест не могат да се пестят изследвания. Трохантерен бурсит, лесно се поставя диагнозата. При латерална компресия в областта на тазобедрената става, пациентите изпитват болка. При навеждане напред, симптоматиката се облегчава. Казахме позитив shopping cart sign. Провокация, която аз правя при всички мои пациенти със съмнение за спинална стеноза, е екстензия на лумбалния гръбнак. По този начин се стеснява спиналния канал и тези пациенти получават изтръпване на долни крайници. Тоест, това е нещо, което вие може да си правите в кабинетите и там, където работите. Провокация, екстензия. Колко трябва да бъде тесен спиналния канал, за да изпълни дефиницията за стеноза? Друг често задавам въпрос. За централна стеноза това най-често е 10 до 12 мм. Има класификация на тази тема. Това е може би по-интересно за колегите, за лекарите. Все пак тези неща се гледат от радиолози, от неврохирузи основно. Но тук има grade 0, 1, 2, 3, лека, тежка, средна. Тези неща се виждат на класификацията. Кой е водещият симптом, който се използва като индикация за оперативно лечение? Болката или неврогенна клаудикацио? Трябва да се разграничат тези двете неща. Неврогенното клаудикацио по-често е под формата на болка, но може да се появи под формата на парестезия, изтръпване, сетивни нарушения и слабост на долните крайници. И индикацията за оперативно лечение почти винаги е относителна, т.е. субективна. Рядко може да бъде тежък моторния дефицит и може да има синдром на Калда-Еквина. Обикновено тежък моторен дефицит и синдром на Калда-Еквина има, когато пациента има стеноза и в условията на стеноза се образува дискова херния.
Като това са много редки състояния, много рядки. И какво е неврогенно каудикацио? Казахме, вследствие на болката, ако един пациент е принуден да спре след като измине 10 метра, тази клиника характерна ли за неврогенно каудикацио? Примерно имате пациент на 80 или на 90 години, пациентът е кахектичен, има множество придружаващи заболявания, множество сърдечни, белодробни, бронхити, емфиземи и всякакви други неща. Но на резонанса се вижда спинална стеноза. Човека казва, ходя 10 метра. А не може да е в резултат на, примерно, сърдечна недостатъчност. Така че трябва да се мислят и за другите заболявания, които биха могли да предизвикат изминаване на 10 метра разстояние. Колко метра трябва да бъде изминато разстояние, за да се постави индикация за оперативно лечение? В литературата най-често са посочени 100 метра, като тук основно зависи от индивидуалната концепция за качество на живот, която води пациента. За някои пациенти воденето на заседнал начин на живот, движението с кола, работата в офис са предпочитания начин на живот и не е проблем да имат каудикацио на 100 метра. Други хора искат да водят активен начин на живот, да обикалят света, да бягат, да спортуват активно и за тях 100 метра са проблем. Така че индивидуална концепция за качество на живот. Пациент, чието каудикацио се появява след 1 км, има ли индикация за оперативно лечение? Възможно е. Човек, ако е спортист и си изкарва прехраната по този начин, може и да има индикация за операция. Така че относително, субективно, зависи от индивидуалната концепция за качество на живота. Има ли индикация за спешна операция при ломбална спинална стеноза? Ще се парализира ли, ако не се оперира стенозата? Рядко в резултат на допълнително наслагване на дискова херния може да има тежък моторен дефицит или синдром на Калда-Еквина. Рядко. В тези случаи има индикация за спешна операция. Какво е спешна операция? Най-добрите резултати се получават до 8-я час или до 72-я час. След 72-я час прогнозата е лоша. Има ли риск от внезапна инвалидизация при ломбална стеноза? Казахме, поява на ломбална дискова херния. А рядко в литературата са посочени данни под 1%. Изключително рядко. Тоест, думичките, ако не се оперираш, ще се инвалидизираш, са оборени от литературата. Има ли клиничен тест, който се използва за поставянето на диагнозата ломбална спинална стеноза? В литературата показано е, че има електрофизиологичен тест, появата на симптоматика при ходене или бягане на пътека за бягане или при ломбална екстензия, появата на парестезия в долните крайници. Това са двете неща, които се използват като клиничен тест. ЕМГ-то има ли значение? Трябва ли на пациент с спинална стеноза да му се прави ЕМГ за поставяне на диагнозата? Само в случаите, когато искаме да отдиференцираме полиневропатия. Само в тези случаи. ЕМГ-то няма клинична, няма и прогностична стойност. Тоест, показанията на ЕМГ не казват пациента дали след операция ще има подобрение. При наличието на ломбална стеноза и дегенеративна листеза, задължително ли извършването на стабилизация? Не. При следните обстоятелства може да се обмисли стабилизация. Болка в кръста, като тук е важно да се определи дали не става въпрос, например, за сакроилиачна болка. Често тези пациенти имат и сакроилиачна болка. При увеличаването на преплъзването, при функционална графия или ако има нарушение в сагиталния баланс. Тоест, това не е статична рентгенография. Функционалната се извършва в флексия и в екстензия. Възможен ли е рецидив след билатерална ламинофораменотомия? И рестенозата в резултат на микронестабилност ли е? Да, възможно е да рецидивира. Както при
дисковата херния. Може и да рецидивира. И това е в резултат на микронестабилност. Тоест, колкото повече нестабилност се създава в резултат на декомпресията, толкова е по-голям риска да рецидивира и това състояние. Тоест, от една страна ние искаме да декомпресираме, широко да декомпресираме стенотичен участък, но от друга страна трябва да бъдем и внимателни и пестеливи от страна на костна декомпресия, за да не създадем нестабилност. Нали, виждате ли, сложно е. Не е лесна работа. Годишно 1%, 10 годишна проследяемост, 30% рецидив. Има ли концепция като профилактична стабилизация? Тоест виждаме стеноза, трябва ли всичките нива да бъдат инструментирани? И профилактичната стабилизация възпрепятства ли стенозата? Според някои автори има полза, когато се прави ламинектомия и екстензивна фасетна резекция на 3 и повече нива. Тоест, трябва да има много сериозна стеноза, за да имат толкова обширна ламинектомия и декомпресия. Но казахме, че до 25% стигат усложненията, когато се извършва стабилизация в условията на спинална стеноза. Коя е най-честа компликация при оперативно лечение? Разкъсването на дурата. Честотата около 10%, като това зависи от честността на хирурга, какво пише в оперативния протокол и от опита на хирурга. След извършена педикулна фиксация за дегенеративна спондилолистеза, задължително ли е поставянето на кейдж между прешлените? И нещо друго, което е много важно, е дали се поставя само кейджа или кейджа се пълни и с автоложна кост. Т.е. костите, които сме изрязали, дали ги връщаме обратно в кейджа. Защото всъщност това е нещо, което промотира фузията. След поставянето на кейдж, височината на форамена се увеличава. Това е логично. Когато се постави имплант между прешлените, съответно форамена става по-широк. И шансовете за фузия са по-високи. Но казахме, трябва да има и автоложна кост вътре поставена. Шансовете за фузия са 90%, когато има графт, кост и кейдж. А вероятността за фузия до 80% при постеролатерално поставена автоложна костна тъкан. Тоест, когато се поставят изрязаните кости отстрани, около фасетните стави, около процеси трансверзи, шансът е 80%. Имаше една жена, спинален хирург, която извършва само по този начин фузия, просто костите, които ги реже, ги поставя постеролатерално и не поставя инструментация. Интерспинозните устройства имат ли място при оперативното лечение на ломбална спинална стеноза? Категорично не. Кои са факторите, които влияят върху удовлетворението на пациента в постоперативния период? Когато попитаме оперираните пациенти, дали биха се оперирали отново, този процент не е 100%. Тоест 50 до 60% от пациентите биха се оперирали отново. Като тук много често казах, че има разминаване между очакванията на пациента и реално постижимите резултати. Затова трябва да има, не трябва да има мисмач, трябва да има информирано решение от страна на пациента. Трябва да му бъдат съобщени реалните очаквания, които може да има от оперативно лечение. Кои са факторите, които намаляват този процент? Това е напреднала възраст, т.е. пациенти с множество заболявания, съпътстваща болка в кръста, депресия. Нещо, което е много важно. Казах, че тези пациенти, които не се движат, те са депресирани. Те са в социална изолация. Те не могат да присъстват на семейни събирания, не могат да се виждат с семействата си, да излизат с приятели. Така че тези хора много често са депресирани, защото не могат да се движат. И това намалява шанса за удовлетворяване в постоперативния период. Много важен индекс е Frailty Index, индекс на изтощаване. Тоест, ако един пациент е на 90 години и ние му направим декомпресия, какъв е смисъл? Той има 20 придружаващи заболявания.
Дали има смисъл от операция. Така че този индекс е важна концепция. Това е. Благодаря. Аз не мисля, че доктор Васил остави някакви места за въпроси, но ако имате въпроси, не знам, микрофон в момента не работи, станете, представете се и ги задайте. Или ако имате и коментари, разбира се. Не знам как. Горе. Сега работи. Въпроси и коментари, който да ме чул. Заповядайте на микрофона. Не може да сме отговорили на всички въпроси. Трябва да има още. Питайте го за екстензията, дали помага. Мен е интересно. Все пак тук в Павел Барни се прави тази екстензия. Помага ли при стеноза? Аз не знам. Не съм компетентен. Какво да го питам за математика? Да. Добре. Окей, благодарим ви.